Добър вечер! Добър вечер, уважаеми зрители! На телевизия Евроком вие сте с предаването Психологически портрет, аз съм Рени Анастасова. Уважаеми зрители, обещах ви тази вечер, че ще има изненада за вас. Ще говорим и за традиционната медицина, но общо взето ще говорим, че има и други начини за нашето здраве. Как да лекуваме, дали трябва да повярваме. Хомеопатията е много интересен гост, много млад, а в същото време има много титли. Като хомеопат, аз бих казала, че вече достатъчно много държави е обиколил, за да се докаже и в България. Да, невероятно чудо, но има и книги за това. Доктор Русев, добър вечер първо да кажа. Общ профил, докторантура и продължавайки с хомеопатията. Специализация, детски болести и оттам нататък вече всичко е специализация в областта на хомеопатията. Как така? Защо като... Още по време на следването разбрах, че нещо ми липсва. Тоест, поставянето на диагнозата, даването на някакви напътствия, всичко е добре, но лечението, нещо не ми се вързваше в лечението. Тоест, разбрах, че всичко друго по време на следването е правилно и така трябва да бъде, но самото лечение на пациентите не е както трябва, защото въпреки всичките лекарства, които бяха давани на пациенти, когато сме специализирали, всъщност аз не виждах трайно излекуване. Тоест, това ви накара? Това ви накара да прибегнете да обърна до някакъв друг метод и най-близко до моите разбирания всъщност се оказа хомеопатията. Къде се обучавахте за хомеопатията? С хомеопатия започнах тук българските курсове, които съществуват, но те ми се сториха крайно недостатъчни и за това всъщност реших да отида до най-близкото и най-известното всъщност място. Това е Гърция. На един остров. Това е цяла академия по хомеопатия, където всъщност се обучават студенти и... Колко време изкарахте като обучение? 3 годишен курс. След това в друга държава? След това по конференции. Всяка година се извършва конференции, се правят в различни места по цял свят. Това е световна конференция, има европейска конференция по хомеопатия, има институт за хомеопатични изследвания, който се намира в Рим и така вече допълнителни образования, които... Сега, доктор, аз имам подготвени така въпроси в главата си, нямам сценарии, никога не съм имала и няма да имам. Аз имам един такъв въпрос. Вярваме на докторите, т.е. традиционната медицина. Така не изключвам и аз. Вие също. Но има едно но между традиционната и нетрадиционната медицина. Сега, хомеопатията много книги са, уважаеми зрители, ще ви ги покажа след маничко, но имам такъв много интересен въпрос. Как да повярват хората, че вие хомеопатите лекувате и доказвате вашите болести и кое е лекарството, защото като кажем лекарство, това означава хапче там, нещо ала-бала и така нататък. Но за мен, казвам, дали заболяване, когато имаме, можем да лекуваме с тези, така казано, хомеопатични лекарства. Заболяването в хомеопатията не че не е важно, но по-важни са симптомите. Защото какво се случва с традиционната медицина? Някой има комбинация от симптоми. Друг има същите симптоми, и телефони за контакти, които не са толкова, които не са същите с другия пациент. Тоест, обаче двамата пациенти са с еднакви диагнози. Тоест, хомеопатията взема в предвид конкретните симптоми на дадения индивид и при другия съответно другите симптоми, а въпреки че те са с еднаква диагноза, те ще се лекуват с различно хомеопатично лекарство. Защо? Защото са по-важни симптомите. Един. Единият ще има едни симптоми, другия няма да има точно същите симптоми, малко по-различни. Или примерно единият ще има друг симптом, който другия го няма, а той ще има друг. Тоест, те и двамата влизат в еднаква диагноза, но не всеки пациент има точно същите диагнози, същите симптоми, а диагнозата е една. Тук е вече мястото на хомеопатията, която трябва да избере всъщност най-точното лекарство при дадена болест. И бих казал не точно при дадената болест, защото някои пациенти са с няколко болести. Тоест, ние трябва да изберем такова хомеопатично лекарство, което да покрива
Всичките болести, всичките симптоми най-точно. Точно така. Комплексно. Да. Добре, задавам следващия въпрос. Ако този комплексно лечение, трябва ли в момента да преложим лечението или преди да дойде заболяването, симптома за заболяването, да се започне лекуване? Ние съдим вече за да определим дадено хомеопатично лекарство по симптомите, които има даден пациент. Не, че не може да даваме с цел профилактика, когато знаем предварително какви симптоми биха се развили, вече ако знаем част от симптомите на лекарството, т.е. съответно и на пациента. Така че хомеопатията има и доста добър профилактичен ефект. Тоест, ако даден пациент ние знаем, че може по някакъв начин да се развият в последствие някакви симптоми, т.е. ние може да дадем това лекарство, хомеопатично правилно за този пациент, и той тези симптоми да не се развият изобщо или да спрат тяхното... Добре, примерно, кое е най-бързото лечение, което може да се направи, ако имаме бъбречна криза? Когато имаме бъбречна криза, ние трябва да намерим такова хомеопатично лекарство, с което да излекуваме бъбречната криза. Т.е. острото състояние. Затова има лекарства. Примерно най-често използваните са около 20-30. Но ние трябва да изберем най-точното. Едно. И то едно единствено, което отговаря точно на симптомите на пациента в дадения момент. Примерно. Той има често уриниране, дали има парене при уриниране, това парене, кога е в края на уринирането или в началото. Ние хомеопатите снимаме интервюто много подробно за всеки конкретен симптом. Какви изследвания правите на човека, да достигнете до симптома, до заболяването на всички други изследвания, които се правят с класическата медицина. Така. Но оттам нататък е важно вече самото интервю, самите симптоми с тяхната конкретика. Тоест, как го усеща пациента. Кога се проявява, примерно в какви периоди болката е най-силна, ако говорим конкретно за бъбречна криза. Има ли някакви други придружаващи симптоми, освен болката, освен бъбречната криза, има ли температура? Всичките тези симптоми ние ги... Добре, ако имаме за заболяване на костната система или намаляване на костната система, т.е. как се започва едни изследвания, за да се докаже, че имаме проблем с костната система? Намаление на костната система, да кажем остеопороза, примерно, някакво заболяване, т.е. ние правим всички други изследвания, за да видим какво е нивото на магнезия, калция, всички микроелементи, да изследваме хормони, да видим каква е причината. И оттам нататък ние вече тръгваме в една малко по-различна посока, да видим какви са конкретните заболявания при дадения индивид, защото, пак казвам, те няма да са същите и при друг с остеопороза. Тоест, ще има някаква разлика. И на базата вече на конкретните симптоми за остеопорозата, на базата на други симптоми, които най-вероятно пациента ще има, ще трябва да го попитаме какъв му е съня, ще трябва да го питаме психоемоционално как се чувства, ще трябва да вземем всички симптоми с цел да определим това лекарство, което покрива всичките симптоми, за да го дадем и то съответно да се получи някакво подобрение в конкретния случай за остеопорозата, с която, да кажем, е дошъл като конкретно оплакване пациента. Добре, колко време е такова лечение, което се направи? Примерно за когато става въпрос за остра бъбречна криза, за остро някакво състояние, ние трябва да постигнем в рамките на няколко часа значително подобрение. Тоест, тук казвам, че веднага има хомеопатични лекарства за остро състояние, съответно и за хронични, както е остеопорозата. Тоест, когато става въпрос за една остеопороза, ние трябва да я проследим месеци наред, в рамките на година, за да видим всъщност костното вещество как се движи. Тоест, тук не можем да очакваме някакъв бърз ефект. Той с каквото и да даваме и каквито и лекарства, т.е. изграждането на костта се образува много по-бавно, така че тук трябва един по-продължителен период, по-дълъг период, за да видим всъщност и с другите изследвания. По същият начин, например, ако има едно заболяване на сърдечна недостатъчност. Точно така. Трябва да се разбере какви аномалии има сърдечната дейност, т.е. сърдечната увивка дали е толкова стягаща около всички кардиологични изследвания, точно така. Които са необходими, които се правят, които се ходят при съответния специалист, плюс съответно нашите, по-скоро ние говорим нашето интервю, хомеопатично интервю, на цел ние да намерим тези симптоми, които открояват този пациент при друг пациент със същото заболяване.
Тоест, другата медицина ще ги лекува двата пациента най-вероятно с едно и също лекарство или с комбинация от едни и същи лекарства, докато в нашата практика, в нашата медицина, ако така мога да го кажа, имаме лекарства за сърдечна недостатъчност, най-вероятно със сигурно над 100. Обаче ние трябва да изберем едно от всичките. Най-доброто за съответния. Защото човешкото тяло може да е едно, но то не отговаря на... То отговаря на симптомите, а не диагнозата. Но не и на тялото. Да. Добре, уважаеми зрители, аз ви умолявам, не случайно пожелах телефоните да бъдат изписани, защото искам контакт с вас. Искам желание да зададете въпроса на госта ми, защото това предаване го направих за вас, защото познавам достатъчно хора, които се лекуват с хомеопат и хомеопатични лекарства. И аз винаги казвам така, аз съм резервирана, любопитен човек съм, но има нещото, което ми подсказва, че би могло да опитаме и с това, защото все пак това зависи само от нас. Нека да разберем вашите симптоми, вашите въпроси, нямам нищо напротив, затова телефоните са изписани. И така, доктор Русев, имам един такъв въпрос. Как можете да ме убедите аз да бъда ваш пациент? Какво ще направите? Ако излизайки друг ваш пациент от вашия кабинет, аз съм застанала пред вашия кабинет и почваме да коментираме и казваме, той е добър, другата казва, аз вече 2 години съм при него, в момента се чувствам не толкова, колкото предполагах. И тогава вие ме убедете, че аз трябва да бъда ваш пациент. Да, първо трябва да разберем какъв е метода на хомеопатията. Какъв е този метод? Значи той е в контраиндикация с метода класическия, който съществува. С фармацевтичните препарати. Защо? Защото в хомеопатията казва, че подобното се лекува с подобно. С подобно, разбира се. Това е природно нещо. Тоест, природата така казва, че организма трябва сам да се балансира и ние, чрез подаване на подобно лекарство, трябва да го излекуваме. Докато другата медицина какво прави? Тя дава лекарства, които блокират дадени рецептори. Обаче като се блокира даден рецептор, т.е. веригата, биохимичните процеси тръгват в организма по друг начин, по друг път, съответно се създават други симптоми и в организма други симптоми. Вследствие на което другата медицина блокира. За това лекарствата се казват антидепресанти, всичко е анти там. Имаме зрител, нека да го чуеме. Интересно ще бъде. Добър вечер. Добър вечер. Слушам ви. Аз току-що попадам на вашия канал, но много живо се интересувам от това, което разговаряте. Имам внуче, което е 19 годишно и страда от атопичен дерматит. Възможно ли е лечението му с хомеопатична медицина? От колко време е с заболяването? От малко имаше алергия, след това премина бронхиална астма. И сега вече е в атопичен дерматит, с сърбежи и обриви. Сега, аз знам, че имате лечение от традиционната медицина. Нека да ви отговори все пак и нашият гост. Често идват такива пациенти с атопичен дерматит. Често се случва, между двете заболявания има връзка. Тоест, това е примерът, причината е едната. Примерно, ако атопичен дерматит е детето, в ранна възраст е било и се е намазано с особено кортикостероиден крем, след време, не знаем колко време, организма може да прояви други симптоми на астма. Или обратния вариант. Астмата, ако се лекува, да се проявят някакви симптоми. Ако е генетично заболяване, докторе? Това не означава, че ние не можем да го лекуваме. Много генетични заболявания има. Т.е. тук по-скоро говорим не толкова за генетични, докато говорим за предиспозиция на заболяването. Генетичните заболявания са малко по-друг раздел. Там няма какво толкова. Точно. Да. Но въпреки всичко, ние можем да направим много неща. Едно от казахме тук за тези заболявания, те двете се лекуват с кортикостероиди. Кортикостероидите са от най-опасните средства, с които, както изпоменах, те блокират системата в организма. Те се използват за много заболявания, те са едва ли не, ние ги наричаме чудото в медицината, които се използват за какви ли не други заболявания, но те всъщност блокират имунитета в организма, но това не означава, че те лекуват. Така обратното, при спирането... Дълго ли е лечението на такова заболяване? Когато определим правилното хомеопатично лекарство, до месец и половина, ние трябва да видим някакъв ефект. Трябва да се направят изследванията
И тогава да се види причината. Пациентите имат някакви изследвания, повечето от тях са си правили кожно-алергични проби, тестове за алергии, кръвни. При някой се установява нещо конкретно, което има, т.е. някакъв алерген, който може да провокира тази автоимунна реакция. При други не. Нека да го видим. И него много благодаря. Добър вечер. Добър вечер. Слушаме ви. Искам да задам един конкретен въпрос на доктор Русев. Искам да попитам, дъщеря ми имаше киста на яйчника. Кистозен яйчник ли? Киста на яйчник. Аха, да. Киста на яйчника. Пред няколко години казаха, че не е за операция. Миналата година се показа една малка на друга, голямата порасна. То зависи вече какви са кистозните яйчници. Защото има и водни, има и хронични и язвени. Чувате ли ме? Да, чуваме. Вие ние коментираме тук случая ви. Преди една година се оперира, 6 месеци ходи на контролен преглед, нямаше нищо. Сега точно по-късно една година отиде пак на преглед и отново на един яйци каза, че има киста 2 см и половина. Ние ви разбрахме сега, аз ще кажа моето и след това ще дам възможността и на доктора да коментираме този случай. Значи, в случая кистозните яйчници, това е аброзия. Значи, самаха се ципата на яйчника, който е с кистозните язвенички, които са, обелването на яйчника остава чист. Но в същото време, ако коренчето тук е останало, то наново възстановява, като не са си довършили естествено колегите работата до край и естествено, че ще има прехвърляне и на другият яйчник. Защото в такъв случай какво правиме? Права е жената. Първо, в конкретния случай трябва да се следват хормоните. Това е първото, което е. И най-вероятно там може би ще има сигурно някакво отклонение. Да, като се направи и другото изключение, което трябва да се направи и за надбъбречна жлеза, изследванията, най-лошите хормони за там. И най-вероятно тук, ако има отклонение, нито в конкретния случай трябва да търсим някакво хомеопатично лекарство, което да дадем за ако има някаква дисбаланс между хормоните, ако излекуваме това, то и кистите на яйчника ще се излекува. Естествено. Добре, аз щях да попитам жената, но бързайки, за да се включим и с още наши зрители. Аз бях казала дали са направили цветна снимка, дали са направили всички други изследвания, всичко трябва да направят, да няма някаква аномалия в цялата пикочополова система при жената. Добре, доктор, виждам тук няколко книги. Вие ми казахте, искате ли да знаете за книга? Аз казах, не, доктор, оставете, после ще ми ги покажете. Първата тук виждам нещо... Това е за студенти, книги, които са просто в хомеопатията всякакво хомеопатично лекарство се изследва и ето пак, за разлика от класическата медицина, където се използват лекарствата се изследват върху болни, в хомеопатията се изследват върху здрави. Тоест, тук са описани върху здрави хора. Това е другата разлика. Значи, ето това е много интересно. Не си забравите мисълта, доктора. Точно така. Нека да чуем зрителя. Добър вечер. Моля ви. Добър вечер, аз ли съм? Да, вие сте, говорете. Да, много се радвам от все сърце. Аз много рядко слушам вашето предаване, защото фактически не знаех за какво се отнася. Обаче тази вечер съм просто щастлива, че попаднах на такъв лекар. Аз много съм доволна от българската медицина, да и лекарите. Не съм попадала на лоши лекари. Всичките за мен са компетентни и добри. Поне на такива съм попадала. Но искам, изключително е важно за мен да се лекувам по такъв начин. Няма нищо лошо. И много ме интересува къде има такива клиники и къде работи този лекар. Няма да ви кажа сега, уважаеми зрителка, защото ако кажа, това ще бъде вид реклама. Нямам намерение да бъда глобена от моите шефове. Така че ако пожелаете след ефир ме потърсете, ще ви дам личния му телефон, ще направите контакта с него. Позволявате ли, доктор Русев? Така, нека да довършим за тази книга, много интересна. Говорихме за всяко лекарство, че в хомеопатията се доказва върху здрави пациенти. Това нещо се нарича материя медика в хомеопатията. Може ли да я покажем? Да, естествено. Тук всяко лекарство, на английски са всичките книги, най-случайно съм ги взел. Нека да я покажем така. Това са книги, примерно, за студенти. И тук всяко лекарство е описано. Чудесно.
чудесно. Тази книга наистина виждам, че ще има голям интерес. Това казвате за студенти на английски. Да, взел съм за студенти, примерно. Много по-лесно и по-просто са описани. И това е всичкото природни продукти? Точно така. Да. Хомеопатичните лекарства се правят от билки, от минерали и от животински произход. Могат да бъдат направени. Тоест, в зависимост от симптомите, ние определяме. Нека да чуем зритело и ще продължим с останалите книги. Интересът стана много голям. Така, добър вечер. Добър вечер, уважаема госпожо. Добър вечер. Интересуваме дали сина ми ще има най-после детенце след 11 години ходене по мъките и 7 пъти инвитро. Не чухме добре въпроса. Да. Въпросът ми е дали сина ми и снаха ми ще имат детенце. Сега, може ли да отговоря така? Аз съм казала, че нямам право да отговарям в ефир, само в присъствие от лекари. Тогава мога да отговарям на тази тема. Сега ще ви задам въпроса. Зная, че сте ходили и правили изследвания на младежа и на девойката. Правили се изследвания. Да. 7 пъти инвитро правиха и последното преди 3 години го изпусна 5 месеца. Да, сега ще ви обясня така. Значи, проблема е и в двамата, за това на този етап сте достигнали до такава степен. Но главната причина е в майката, т.е. в девойката. Тук трябва да се направят допълнителните изследвания. Съжалявам, не ми е хубав отговора. Сега ще попитаме доктор Русев, при такъв случай тежък, какво може да се направи? Да, в такъв случай, и може ли? Първо, когато всички изследвания са направени, много случаи и често има в хомеопатията, когато няма причина, всички изследвания принципно са нормални, но, как да кажа, когато такива двойки се лекуват с хомеопатия, ние след това виждаме подобрение, ражда се здраво бебе, дете, което априори мога да кажа, че всъщност... Къде атакувате, Ние докторе? даваме конкретно, защото най-вероятно бащата или, както вие казахте, причината тук сигурно е в жената. Майката, Ние тогава трябва да лекуваме жената с нейните общи симптоми. Тя, примерно, може да има някакви други заболявания извън гинекологичните, но ние трябва да излекуваме целият организъм с всичките му заболявания, за да бъде стабилно. Това е комплексно. Затова хомеопатичното лечение е холистично, общо. Докторе, знаете ли, че при мен идват хора и ми задават въпроса: сина ми преди 2 години е пушил трева и така нататък. И сега отговорът ми е такъв, че за да бъде здраво семето, така да го кажем, докторе, трябват поне 3 години да бъде спряно това, за да има оплождането, семенната течност да бъде стабилна, силна. Аз го казвам няколко пъти, но явно хората не го разбират. Това важи и за алкохола също, за пушенето също, начина на живот, безсънието също води до в мъжкото безплодие. Въпросът ми е такъв. Има ли такава ампула или такова хапче, да кажем, да атакуваме човек, който е бил наркоман, пример? Да, често също имаме много случаи с наркомании, които вече станаха от ден на ден все повече и повече стават. Казахте в конкретния случай за пушенето на марихуана. Много сега се дискутира тая тема, че тя била вредна, дали е вредна или полезна, при някой може да бъде вредна. Нашия опит и това, което аз съм чел, говори, че в голям процент от случаите след пушенето на марихуана се развиват много симптоми. Било то психически, било то всякакви други. И психически, но и други заболявания. Които ние вече, точно така, трябва вече да ги лекуваме по един по-природен начин, какъвто е хомеопатията. Доктора, невероятни книги имате. Кажете ми само за малко. Ето тази книга. За какво е тя? Това е материя медика. Казах, тук е част от лекарствата. Те са 3 книги. Те са една след друга. Тук подробно са дадени хомеопатичните лекарства. Това е така доста ориентировачно за студентите, как могат да изберат дадено хомеопатично лекарство.